Днес ще ви покажа как да се направим без Robux безплатен скин. Влизате в това бутонче и тук на аватара. След това отидете на Characters. Си изберете тук един фри. След това отидете на Clothing, ако искате. И на тук ни е на... Ще видим. Няма, значи отивам на Safari. Тук може да се изберете нещо. Тук, например. Е това.